първите аплодисменти бъдат за вас, изключителните хора, които са на това 25-то юбилейно издание на този престижен, мащабен, изключителен приз, който ще бъде даден тази вечер. Това е Бизнес дама на годината 2014. Благодаря ви, че сте тук, уважаеми дами и господа, аплодисменти. Знаете, че всяко едно от моите събития е посветено на благотворителността и без да губим време, искам да направим първата част. Харесват ли ви моите брошки, попи, тъй като събитието е посветено в благотворителен план на Британския кралски легион. Безкрайно благодаря. Ружа Игнатова, давате ви историята сега. Дами и господа, нашият специален гост, кметът на София, госпожа Йорданка Пърдъшева. Добър вечер на всички. Първо бих искала да благодаря за тази покана, господин Минчев, и за това, че имам възможност да ви поздравя, да ви пожелая една прекрасна вечер, да ви пожелая много щастливи коледни празници в навечерието на този най-светъл и семейен празник. Смятам като жена кмет, че наистина жените са тези, които в трудно време могат да изведат напред своите компании, могат да осигурят работни места, за което наистина ви поздравявам от сърце. Най-престижната категория в тази прекрасна вечер. И това е призът, който Бизнес дама на годината за 2014 година ще получи. Моля вашите искрени и силни аплодисменти за доктор Ружа Игнатова. Доктор Ружа Игнатова е носителка на престижната награда Бизнес дама 2014 и докато Влади посрещне в него стил, аз ще ви прочета коя е тя. Доктор Ружа Игнатова получава завидно образование в някои от най-добрите световни университети. Тя е притежател на диплома за завършена магистърска степен по бизнес администрация, магистърска степен по право от университета в Оксфорд и докторска степен по право от университета в Констанс. До 2009 година доктор Игнатова работи за Маккензи, Източна Европа, където отговаря за България и Румъния в сферата на управление на активи, застрахователно и корпоративно банкиране, управление на риска и преструктуриране. Доктор Игнатова създава и структурира портфолио от 75 милиона евро за Global Wealth Investment Fund. Доктор Игнатова има издадени 2 книги на немски и китайски език. Нека да ви кажа и това, което мен изключително ме впечатлява. И това е, че тя е най-известната, че тя цели да измести популярност, най-известната до момента виртуална валута биткоин, чиято пазарна капитализация възлиза на 7 милиарда долара. Дами и господа, моля вашите аплодисменти за носителката на наградата Бизнес дама на годината 2014 година, доктор Ружа Игнатова. Наградата, разбира се, ще връчи юридическата носителка на приза Силвия Крисимова, Шойлене и почетния гост, писателката Кармел Григинова. Нека заповядайте да връчат наградата.
дали съм по-развълнувана сега или дали бях по-развълнувана миналата година, защото удоволствието е огромно за мен да връча тази прекрасна награда. Награда, която е оценка, награда, която е бъдеще, награда, която прави Ружа една от всички нас, едно прекрасно общество на бизнес дамите. Благодарение на господин лорд Евгений Минчев. Аз мятам, че това е едно начало, прекрасно начало за Ружа, което ще изведе все по-напред и по-нагоре, защото националното признание също е толкова важно, колкото и международното. Честито, Ружа! Много благодаря, Сергей. Първо и аз искам да благодаря най-сърдечно на всички вас. Евгений, благодаря ти. Също най-сърдечно искам да благодаря на всички, които са тук, моя екип. Без вас аз никога нямаше да съм тук. Вие сте защо ставам сутрин рано, защо идвам в офиса и защо си тръгвам вечер късно. Много благодаря, че сте до мене, че сте с мен и че сте част от тази уникално преживяване за мен. Аз обещах да кажа и няколко думи на английски заради моите гости, които са тук от Скандинавия, от Тайланд и откъде ли не. Така че сега ще сме на езика. I would like to thank all of you guys who are here for me tonight. All came from Finland, Sweden, Thailand and wherever. Thank you so much for believing in me. We really created this company and our currency 2 months ago. OneCoin is the name of the better Bitcoin, so please remember this. In 2 months we did over 10,000 customers, over 2.5 million euro. We are amazing and we're here to stay. Huh? We open an office in Hong Kong, in Dubai next year. And I think this is something very, very good. And the last thing I would like to say as a woman in business, I would like to say a quote, as Marilyn Monroe, I think. She said, "It's a man's world outside, but I love being a woman here." Thank you very much. Доктор Ружа Игнатова се наслаждава на вашите аплодисменти. Аз бих искала да поканя абсолютно всички призьорки днес на сцената, за да си направят една паметна снимка заедно с наградите и с нашия любезен домакин